Здравейте хора, аз съм DaProdsBG и това ще бъде един малък клип. The Challenge се казва. И този мап не знам за какво се разказва, чайте да прочетем правилата. Добре дошли в мапа The Challenge. Rules. Don't break a block. Блок е написано на китайски. К трябва още едно българско К. No break блок. Добре, не чупете блокове. No mods без модове. И play on hard. Да играем на hard. Защо съм на тази версия, аз не знам. Исках да направя едно нещо. Той да пише как трябва. We wake up in this. Значи ние се събуждаме в този тунел и ние искаме да излезем. Май някакво предизвикателство да направим. Трябва да минем много малко. Сант, за комента Сант, аз не знам. Армор. Имаме само кирка. Опа. Така. Само едни обуща трябва да вземем един киркочек. Той мап е направен за двама, защото има два вида неща или да умрем. Окей. Санта трябва да го хвърлим тук. Мой. Айде. То. Да, те системи са много бъгнясали. Речи тъпанари, кадняри, мръчи, шупя с кирката ми. Фак. Play on hard, play on hard. Фак. На 15-ката сме. Май няма се играе този мап. Ще потърся с вас някакъв мап, adventure, паркур ще направим. Май те са пише паркур, ама не знам, забравих как се беше пишело. Значи не беше така. Не знам как се пише паркур, но Beach House, this is best map. Аз не знам как се качва. Ето може да кача мап, ако искате. Може да кача Survival там, Trap Adventure. Може да кача Survival, ако искате. И ще се казва Minecraft Survival DaProdsBG. Може би, ама като се развия повече намеря диаманти, там направям яките неща. И да, така, защо съм на тази версия много стара, сигурно днеска ще си изтегля. Чакайте. И така, завърнахме се. Значи, иска да прочетем. Добре дошли в TOS Adventure Map. Това е неговия пръв мап. Първият му мап е това. Късмет. Ако искаш да си на оцеляване нещо там, Destroy Things 2 times Select. Окей, брат. Лук. Късмет. Май те трябваше да дестроим. Бъгната работа ще чупим те. Ние сме готини. Дем. Много мразя този клей. Аре бе. Той клей някой щастлив ден ще го хвърлим ли? Добра работа. Така, мени лава 5.
Ес, бърках се. И тези табелки трябва да ги струша. Нищо не стана. Кой ще стане? Оп! Про. Ау. Много сме слаби на маповете. Oh my gosh. Окей. Ще правим малко чит. Чит нямам, това не се го виждали. Хева мога ме научи. Хева не Бог да си жив и здрав. Чупим като дъртела. A few moments later. Yay! Кое е това? Пясък? Аз го сложих, нали? Окей. Unlock portal. Ooh. Ръленага. Няма пак да го скачам това. Unlock. Про, оцелях. А това са колко? Това не е възможен скок. Не, тук не. What's то промен про. Слагаме Майнкрафта. Почваме да караме. Много бавно. Така. If you enjoy this map. Ако мапа ви е харесал, харесате го. Благодаря, че играхте и усмивчица. Надявам се клипът ви е харесал и чао-чао.